Хей, здравейте, приятели! Понеделник, 20 часа. Предаването Питай Крис. Радвам се, че за трети пореден път сме заедно. Изчакваме залата да се напълни. Знаете, това е предаването, в което вие ми задавате въпроси, аз ви отговарям. Днеска съм с апдейтната стойка за телефона, така че съм малко по-висок. Имаме вече първи поздрави. Велислав, привет! Така, опа, има въпроси вече. Изчакайте с въпросите. Да поздравим първо хората. Привет, Митаче! Привет, Васил! Така. Ползвам времето, докато не се е напълнила залата, да отворя лайфа и на компютъра, за да мога да виждам вашите въпроси по-добре. Така. Добре, хубаво е, когато си лайв, да си спираш нотификации и така нататък. Така. Добре. Станислав Атанасов, добър вечер. Археологически парк Раднево, добър вечер. Радвам се да ви видя всички. Радвам се, че за пореден понеделник се събираме и има супер много интерес, въпроси и така нататък. Венцислав, привет. Митко, добър вечер. Така, изчакваме да се съберат малко хора и започваме. Надявам се, че и тази вечер ще е супер интересно. Надявам се, че и тази вечер ще дадем много стойност на всички, които гледат, които следят. Владимир, здрасти! Здрасти, Владимир! Така. Супер! Залата се пълни малко по малко. Карта за България за навигация РНСД, има ли такава? Отговора е не. Има частични сглобки, има различни модификации, които някой си е правил тестове и опити да прави нещо. По-скоро не. Конкретно не. Има версия от Audi, която е непълна. Така че по-скоро ползвайте смартфон за това нещо, по-скоро не залагайте на решението, което е за тази навигация. Така, Стефан, привет! Стефан казва само ВАК. Само ВАК, да, разбира се. Кажете, чувате ли ме добре, виждате ли ме добре, как е с новата стойка, така по-добре ли са нещата или имате забележки. Така, Кирил Личев казва здравей. Така. Карам въпросите подред, за да може да няма сърдити. Екипа казва, клати се от стойката. Така. Почваме с въпроса на Васил. Защо при загасен мотор от време на време перката за охлаждане на двигателя продължава да работи? Някои хора казват, че това е заради прекъсната регенерация на DPF. Става дума за B8. Свързана е с DPF-а, но няма нищо общо с прекъснатата регенерация. По-скоро имаш огромно количество сензори, които следят топлината под капака и за да не се запали нещо по периферията на твоя автомобил и така нататък, или по купето, съответно защитните пластмаси
и прочие, и прочие. Температурата се охлажда с помощта на перките за охлаждане на мотора и климатика. Така че не е нещо притеснително, не е нещо, което е уау. По-скоро трябва да ви притеснява, ако не се случва този процес. Така. Продължаваме към следващия въпрос, който е от Мартин Атанасов. Здравей, Крис! Да попитам за Audi A4 тройка TDI 240 автомат. Нормално ли е колата да изтива малко преди спускане без газ? Не е нормално. Това, което те съветвам, зависи коя година е и в каква концепция е оборудвана колата. Можеш съвсем спокойно да провериш според VIN номера на автомобила какво е оборудването на конкретния автомобил, колко термостата има, EGR системата, как е построена и така нататък. Спрямо тези неща ще можеш да си отговориш на въпроса евентуално откъде може да дойде проблема, евентуално къде живее той и съответно как би могъл да го отстраниш. Така. Продължаваме към следващия въпрос. Кирил Личев. Привет, Крис. Въпрос ще пак от мен. Смених профилактично маслото на преден и заден диференциал. Направих го заради леки вибрации при пълен десен волан при тръгване, да се сменили и маслото в трансфер бокса, раздатката. Наистина ли няма да има след това никакви така вибрации? Много, много, много трудно и почти никога не се оправят само с маслото. Да не говоря, че при 4F модел почти това нещо става с разглобяване на трансфер бокс, раздатката. Така че, общо взето, не бих дал като съвет това нещо за отстраняване на такъв проблем. Така, Велислав казва: мерси, точен отговор. Радвам се, че съм бил полезен. Така, Станислав, супер е! Така, Боян. Здравей, Крис! Може ли мнение за Skoda Superb 1.5 FCI 2018 година? Мотора там е една от новите концепции, така че все още нямаме негативни впечатления от него, нямаме впечатления, които да кажа, че са против тази платформа. Напротив, имаме доста клиенти, които са потребители на този мотор и в други платформи, така че общо взето за сега фидбека, който връщат, е изцяло позитивен. Фидбека, който връщат, е положителен и буквално са щастливи от това, че притежават този автомобил. За сега общо взето това, което правят нашите клиенти и така нататък, придържат се към интервала от 10 000 км. Това пък гарантира по-дълъг живот на техните платформи. Без значение дали са 1.5, дали са 1.9, 1.i. Просто спазвайте поддръжката, за да може да ви слушат по-дълго двигателите. Аз лично към този момент бих препоръчал с две ръце тази концепция. Зависи вече и с какво оборудване, като кутия, като периферия и така нататък, и зависи в какво купе, защото в различни купета е оборудвана с различна периферия. Различната периферия, приятели, създава различни проблеми. Така, опа, имаме си и жена.
Боряна Пенева. Поздрави, Боряна. Здрасти, Крис. В предния лайв зададох въпрос за А4 и изпушването му. Тогава ти даде съвет, че не е трябвало да се премахва ДПФ-а. Въпросът ми е, може ли да се възстанови системата мотора Е3TD. Боряна, това, което правим на огромна част от нашите клиенти, които дали някой ги е заблудил, дали те не са знаели, дали са си мислили, че това е по-добре за техния автомобил и така нататък. Това, което правим е, че в даден момент те установяват, че без наличието на въпросната система съвсем нормално автомобилът им почва да страда, почва да създава проблеми, периферията не работи правилно и така, и така нататък. Така че в един момент на доста от тях се налага да възстановим цялата система. Понеже ДПФ филтрите са до някъде скъпи за различните платформи, това, което правят често като практика нашите клиенти, е да си намират просто филтър, който е втора употреба от автомобил, който е дали катастрофирал, дали са го разгубили на части заради нещо друго и така нататък. Моят съвет е просто да потърсиш как може да възстановиш твоята система. Така. Надявам се, че съм бил полезен. И преминаваме към въпроса на Сели. Audi Q5. Когато спра и колата не работи, LED светлината на десния фар свети и след няколко пъти даване на контакт се оправя. Но тази вечер все още не се оправи. Дори в момента свети. Проблема е от вчера. Мерси предварително. Сели, няколко варианта. Тези купетици имат проблем с комфорт модула, така да го нарека по-разбираемо. Често проблема се оказва в него. Другото нещо, което също сме забелязали като проблем, е изядени кабели от мишка. Или плъх. Така че погледни какво се случва там. Така. Валери. Здравей, Крис. Имам проблем с километража. Моля те. Добре. Не си единствен човек в световен мащаб с този километраж. Имат проблем. Супер много хора. Така че не си единствен. Въпросът не е дали може да монтира друг километраж с оригинален номер и да се кодира успешно, за да работи. Може да кодираш друг километраж. Фирмите, които съответно произвеждат таблата, ако не се лъжа, доста отдавна вече не се занимаваме с този модел, но ако не се лъжа, едното е Jaguar, другото е Siemens. Това, което те съветвам да направиш, е изписано достатъчно по форумите, просто влез и погледни кой е по-успешният модел, след това си намери такъв и си поправи проблема. Така, надявам се, че съм бил полезен. Димитър Геннадиев на Audi A4 B6 1.9 TDI 131 коня 4. Сменя ли се маслото на торсена? Защо в интернет пише доста различни мнения? Ще отговоря така и може би ти ще можеш да си дадеш най-правилния за теб и за твой автомобил отговор. Има ли масло в световен мащаб, което може да живее завинаги и да не се сменя? Ако си срещал такова масло, ако някъде в интернет прочетеш, че има такова масло и решиш да се довериш на това нещо, трябва да си поговорим сериозно. Така че, общо взето, запитай се този въпрос
Отговори си сам и ще разбереш как да подходиш към твоя автомобил. Така. Веселин пита: здравей, Крис, имам Audi A6 4F2 TDI 140 коня ръчка, 2006 година. Сменян е термостата, трудно загрява и с новия. Моля те за съвет. Виж охладителя, който е от към изгорелите газове. Доста често това, което правят при този мотор, дали е BLB, дали е код BRE и така нататък, доста често изолират този охладител и след това се наблюдава трудно загряване. Това, което трябва да направиш, е да видиш неговия вход и изход, дали някой не е сложил просто плочка, която е метална, ламарина, алуминиева, какво сме виждали още, картонена и така нататък. И съответно пък, ако видиш такова нещо, най-вероятно самия охладител е проблемен, най-вероятно някога е правил проблем или пък някой се е съветвал посредством такива плочки, дали проблема е в него. Така че, чекни това нещо, съм сигурен, че ще намериш там разрешение на твой проблем, съответно пък ще можеш да предприемеш последващи действия. Така. Кирил Личев: благодаря за отговора. Нещата са по-скоро психологически при мен в стремежа да държа колата в толкова добро състояние. Кирил, поздравления. Супер много се кефа на хора, които се стремат да си поддържат автомобила във възможно най-доброто състояние. Така. Валчо: здравей, от коя година при двигателите двойка TDI и по-конкретно CFGB е отстранен изцяло проблема с привода на масената помпа, т.е. така наречения 600 грам? Проблема с 600 грама е отстранен при 4 буквените мотори, 4 буквените мотори, оборудвани с системата Common Rail. Когато този Balance Shaft Model се намира в мотор, който е с горивна система Pompa Dusa, най-вероятно ще имате проблем. Когато е след Common Rail системата, този мотор и 600 грама няма проблем. Надявам се, че това ти е дало конкретен отговор за твоя автомобил. Така. Тодор Николов: къде ходиш на фризьор? В кръга на шегата. Тошко, пиши ми лично съобщение след лайфа. Ще те пратя с препоръки към моя фризьор. Така. Мариан Джамбазов: здравей! Audi S8 2013 година, 520 коня, периодично намалява антифриза, без да има теч, единственото се вижда леко омазнена средна част от едната турбина. Допускаш ли, че е възможно там да губи литър на... Така. Да губи литър на 5000 километра. Или да го изпарява. Би ли ми подсказал, ако знаеш друга причина? Тези мотори си имат конкретни проблеми. Това, което мога да те посъветвам, е да видиш човек, който е запознат с проблемите на този двигател. Оттам вече ще може да решиш твоя проблем и да локализирате съответно къде отива антифриза. Този двигател не е за всеки, този модел като концепция не е за всеки, така че
общо взето, просто намери човек, който знае какво прави. Защото в противен случай може да губите единствено само време. Така. Стефан Стефанов, 1,9 теди, 105 коня, ръчна кутия. На празен ход има шум от към съединителя. Като подам леко газ, шума изчезва. Защо? Защото трябва да си свалиш скоростната кутия и да видиш какво живее вътре. Така. Явор. Здравей, Крис. Интересуваме керамичната спирачна система. Колко живот имат и как се държат при зимни условия, когато се кара на малки разстояния? Явор, зависи от това на какво купе е сложена системата, кой вид е системата, дали е предназначена за градско каране, извън градско каране, т.е. смесено каране, дали е предназначена за писта, дали е предназначена за екстремни условия. Има различен вид керамични системи. Така че според типа е и износването, и според това вече се процедира спрямо конкретната система. Как се проверява нещо интересно? Мога да го дам като стойност, като нещо интересно за общата култура. Как се проверява съответно керамика? Керамиката обикновено не се износва като обикновения диск. Керамиката се мери на кантар. Има определени тегла, оттам вече се преценява дали е в допуски или не. Обикновено при ВАК това е концепцията. Надявам се, че съм бил достатъчно конкретен. Така. Така, Георги. Здравей, Крис. Поздрави от морето. Благодаря, Жорка. Поздрави на теб. Супер, много мили са морето, помежду другото. Нямам търпение да дойде лятото, нямам търпение да стане топло и буквално да изкараме някакво време на морето, да изкараме някакво време на топло, най-сетне, защото тази зима така. Продължаваме с въпроса. При няколко дни имахме казус с кутията LLM Audi A4 B8 двойка дизел с лагера на полоската от ляво, по-точно радиален и аксиален луфт в него, естествено износване в кожулка на кутията. Та въпросът ми е доколко ремонтния комплект, който е последващия апдейт, така да кажа, изцяло една втулка в новата планка е надежден и има ли някакви тънкости при подмяната на лагера и слагането на дистанционната втулка, която предлага като решение. Да, Жорка, има тънкости, има различни съответно ремонтни комплекти за различни кутии, не знам твоя тип и това, което си видял, но категоризирания и масов ремонтен комплект е една планка, която е външната, която затваря целия пакет. Имаме лагер, имаме и дистанционни шайби. Според износването на кутията има измерване, което ти дава реална преценка на това колко е износена въпросната кутия, колко шайби трябва да използваш, за да може сглобката да е оптимална. Това, което се получава след апдейта, е, че тази сглобка вече не е разчита на корпуса на самата кутия, тя разчита на по-скоро концепцията, която се нарича сандвич. Тоест, когато ти затвориш външната планка, тук остава лагера и тук
е корпуса на кутията. Когато това нещо е притиснато и центрирано, съответно, то работи само в тези две точки. Като не засича износените точки. Така, надявам се, че съм ти бил полезен. Ники, здравей! Имам питане за файтон. Тройка TDI 2015 година. Сменя ли се маслото в хидравликата и през какъв интервал? Сменя се на всеки 2 години. Маслото на хидравликата записано е в сервизния план на автомобила. Така. Николай, здравей! A6 C7 204 коня при нормална експлоатация, когато се сменят веригите. Има ли особености мотора или модела? Пълен е с особености, супер желано купе. Двигателът е по-малкият брат на 245 конювата версия. Това, което мога да кажа за веригите, е 180 000 първи чек. Доста често не издържат до този интервал, така че другото, което мога да дам като съвет, е да внимавате на кой се доверявате за чековете на вашите вериги, за смяната на вашите вериги, защото после положението е трагично. В момента имаме един такъв случай при нас. Ще качиме материали буквално след смяна на вериги, положението е... Така, Йоан Нинов. Здравей, Крис. A4 B8, двойка TDI 143 коня, 2012 година. Има вибрации в волана между 1500 и 2000 оборота. Гумите са балансирани, махови кътки са динитера се смени, окачването е проверено и колата е със сменени ремъци и всички ролки, включително тази на алтернатора. Когато колата не е карана 2 дни или е студена, вибрациите ги няма. Появяват се пак след загряване. Вижте дали хидравликата се охлажда нормално. Вижте дали нещо по системата не е в сейф мод, така да го кажа. Най-стандартното нещо, което мога да дам като препоръка, е просто да се измери хидравличното налягане в момента, в което колата е студена, няма проблем, и в момента, в който колата загрее и съответно наблюдавате, констатирате проблем. Така че това е моята препоръка към текущия момент. Без да съм виждал колата, без да знам какво е правено, как е направено, най-вече с какви части, защото доста често сме имали казуси, специално при B8 имат си проблеми с помпите, с рейките и с така нататък. Супер чувствителни са, имали сме случаи, в който след подмяна на ремъците има проблем, оказа се, че когато демонтирахме чисто новите елементи, разбира се, алтернативни, видяхме къде живее проблема. Така че, общо взето, ако на едно място не могат да ти открият проблема, просто пробвай и се консултирай с друго. Така. Валери, благодаря за отговора. Винаги на разположение. Така, Васил, още едно въпросче. Миналия път коментирахме добавките и ти каза, че не си очарован от тях. Може ли да използваме добавки в горивото? Това се има предвид, какви са в България или пък е препоръчително за... или пък не е препоръчително за двигателя. Васил, давам обратна връзка. Веднага това, което наблюдаваме след употреба на добавка в горивото, доста често клиентите се опакват от неразположение на тяхната горивна система или пък недобро палене на автомобила. Това, което вадиме от филтрите, е буквално потресаващо. Така че
общо взето нещо, което имат като свойство добавките, които са най-известни на пазара и съответно най-употребявани сред хората, е да правят една такава желирано лепкава субстанция, която съответно се набива в самия филтър и оттам вече почват проблемите. Така че общо взето не бих препоръчал. Това говорим за автомобили, които са среден и висок клас. Всичко друго не е толкова претенциозно и може да се кара с всякакви неща и да се правят всякакви експерименти. Така. Геннадий. Здравей, Крис. Защо Volkswagen се отказа от помпа дюзата и мина на кола манерел? Предполагаме, че заради еконорми. Геннадий, имам цял учебник, в който сме описали това нещо. Учебника всъщност е този. В него съм описал доста подробно защо Volkswagen първо са преминали на тази система и след това защо са се отказали. И тук съм написал следното нещо. Лично според мен тази система вече отдавна е остаряла. Остаряла е и според нейните производители. Но странното е, че все още получавам обаждания от колеги, питащи как точно се прави регулаж на тази система правилно. Това е повода да отделя тази страница в учебника и всички следващи. Така че, общо взето, мога да ти дам и малко история на самата, на самата помпа дюза. Тук съм я описал, създадена е през далечната 1950 година от Bosch и е предназначена за камионите, оборудвани с дизелови двигатели. Така, пропускаме малко. През не толкова далечната 1996 година от Volkswagen започват да се оглеждат за иновация, която могат да внедрят в своите дизелови автомобили. Един от малкото критерии бил този, че искат да създават и внедрят в своите автомобили до 1,5 пъти по-икономичен автомобил. Така, автомобил, който ако хванем конкретния модел, с който са разполагали до тогава, да бъде спрямо него 1,5 пъти по-икономичен от това. Така решили да вземат системата от камионите, където вече била към края на своя производствен живот. Това е общо взето причината да почнат да я внедряват. След това, обаче, както всяко нещо, нещата се развиват. И когато има системи, които дават по-добри резултати, по-безшумни са, съответно по-сейфти са и така нататък, производителите винаги предпочитат да се конектват към тях. Да не забравяме, че има фирми, които разработват и патентоват постоянно нови и нови системи. Така че, общо взето, това е причината пък да се откажат. Така. Борислав Калев. Здравей, Крис! Искам да си закупя инструмента за обезрушаване на охладителната система. Удобно ли от вас да го закупя и на каква цена приблизително? Борислав,
Това, което мога да ти кажа в обратна връзка е, че оригиналните инструменти не са достъпни за покупка. Те са направени само за работилниците на Volkswagen и съответно за партньорските работилници, каквато сме ние. Покрай нашите обучения успяхме с Volkswagen да отворим за всички, които са присъствали някога на тези обучения, да имат възможност да си закупат инструменти за конкретното обучение. Но нищо повече. Не можеш да си купиш дали от нас, дали от някой дилър директно инструментите, ако не влизаш в някаква такава категория. Надявам се, че съм бил полезен. Така, Филип. Здравей, Крис. Имам въпрос за A4B6. Ръчка. Колата тресе на празен ход на място. Няма значение загрява ли или не. Сменен сенител, махвай тампони на скоростите. Дюзите проверени. Какво? Така. Какво може да е според те? Повихолих доста сервизи на диагностика. Всичко е точно. Корекциите са супер. Филип, това, което мога да ти дам като обратна връзка и като обратна връзка на всички, които се занимават с ремонт на помпа дюза, това са дюзи, които може да са им перфектни корекциите спрямо диагностиките, които ползвате и така нататък, но това не значи, че дюзите са перфектни. Повечето хора се бъркат с common rail дюзите, в които следят стойности, дигат си нивото на експертност, впечатлят клиента и така нататък. Тук са ти добре корекциите, тук не са ти добре. Всякакви неща съм виждал. Това, което обаче пропускат при помпа дюза е, че имаме една бобинка, имаме механичен процес и общо взето бобинката може да я следите през диагностиката, но какво се случва в механичния процес? Приятели, не можете. Така че общо взето не се заблуждавайте, не заблуждавайте и клиентите си. Дюзите, повечето дюзи от какво страдат? От това, че някой ги е свалил и се е опитал да изчисти техния връх. На върха има, да си представим, миниатюрни дупчици, които с почистването буквално ги запушвате. Оттам идват и проблемите. Така че по-скоро трябва да се види какво се случва с дюзите. При тези мотори на 99%, да не кажа 100%, проблемите с тресението идват от дюзите. Така че общо взето оглеждайте се натам. И това, което винаги съветвам, просто се доверявайте на хора, които вече са експерти в това, което искате да ви бъде направено. Така. Владимир Иванов. Здравей, Крис. Porsche Panamera 2016 година, тройка TDI, закупена от Германия, чисто нова, след една година ползване, климатика спря да охлажда. След зареждане на системата с фреон всичко си тръгна, но два месеца по-късно пак спря и няма фреон в системата. Автомобила не е претърпяла до момента никакви удари и е на 30 000 км. Благодаря, ще се видим на 16-2. Поздрави на екипа. Радвам се, че ще се видим на 16-2. Радвам се, че си част от събитието, което правим. Помежду другото, ползвам момента. Всеки, който не си е закупил билет, може да влезе в линка на Атлайфа, да чекне какви са условията. Много скоро екипа дига цените. Така че
за да не се получава като предните пъти, да ми пишете на лично съобщение: Крис, само за мен не може ли да направим нещо? Аз следи от доста време, просто съм закъснял, не успях да си взема евтините билети, сега трябва да си взема скъпи. Повечето хора не осъзнават, че аз не отговарям за организацията. Така че не отговарям за цените, не отговарям за нещата, които съвпъсват събитието и така нататък. Моята единствена задача е да подготвя материала за събитието, да съм на самото събитие, да дам супер много стойност, да говоря между 10 и 12, понякога 15 часа на сцената, без да прекъсвам и така нататък. За всичко друго е отговорен екипа. Тоест, аз не знам в кой момент се дигат цените, аз не знам как върви организацията и така нататък. Всичко, което стига до мен, е ако има някакви усложнения, за да може да ги обсъдим с екипа и съответно да може да преценим как да действаме, да измислиме план и съответно да оправим проблема. Така че, общо взето, за всички, които се чудят, сега е момента. Защото буквално не се знае дали утре цените няма да са високите и съответно да... Така, да отговорим на въпроса. За Панамерата, нейната система е достатъчно сложна и с достатъчно елементи, които могат да създадат проблем. Един такъв елемент е дехидратора при тази кола. Така че супер лесно има варианти, в които това нещо може да се чекне, да се диагностицира и съответно да се отстрани проблема. Най-глупавото нещо, което правят хората, когато установят, че в системата няма фреон, е да я напълнат отново. Винаги питам какво очаквате, когато един път тази система по някакъв начин се изпразнила, колата е супер нова, не предполага да има намеса на хора и така нататък. Какво очаквате, откъде тази система се е изпразнила и защо по дяволите я пълните пак? Имам цял workshop за това нещо, говориме си супер нашироко и супер в дълбочина за климатичните системи, за проблемите свързани с тях, как се диагностицират, как се тестват и така нататък. Ако не се лъжа, екипа подготвя този workshop за края на март или началото на април месец, за да може да сме подготвени преди охладителния сезон. Тази година ще има още повече стойност, тази година ще има още повече неща, които да се научат, да се видят и така нататък. Помежду другото, нещо супер комично, преди да започнем лайфа, тук с екипа си говорихме, това е учебника за първия въркшоп, който направихме. Той беше на тема климатична система и обслужване, диагностика и така нататък. Супер комичното е, че след това нещата придобиха истински професионален вид. И тук някой ще си каже: това ще го скрия, изобщо няма да го показвам. Дано хората, които са идвали, изобщо да не си спомнят как е изглеждал учебника и супер, супер много се притесняват от това, което е било. Истината е, приятели, че виждате тук 2018, само няколко месеца след това нещата придобиха съвсем друго изражение. Нещата станаха буквално това. Така че напредъка, който сме постигнали само за няколко месеца, буквално може да ви мотивира, може да говори, че нещата се получават, когато има
необходимото желание. Така че, моя съвет е, когато правите нещо, търсете постоянно начина, по който може да се подобрявате, начина, по който може да растете нагоре. Както виждате, само за няколко месеца от изданието, което е буквално беше направено на Word, до изданията след това, които от тях вече сме продали супер много бройки, дори в момента не мога да дам точна статистика. Точно защото постоянно търсиме варианти, в които да се подобряваме. Така че, ако правиш нещо значимо, ако създаваш някакъв продукт, търси постоянно възможността той да се подобрява. И не да отлагаш и да си кажеш, сайт твърде кратък срок, ние те първа пуснахме тази версия и така нататък. Не, напротив, никога не е кратък срок. Ако днеска съм издал този учебник, той беше само за хората, които участваха в тогавашния въркшоп, утре вече това нещо е устаряло, утре вече това нещо не е интересно за хората. Така че постоянно се търси начин за подобряване. Така, да се върна към въпросите ви. Така. Тодор. Относно въпроса ми снощи за това какво мислиш за софтуерното чипосване. Имам Audi A3 двойка Teddy 170 коня 2000-та година, предлагат ми да го направят 195 коня. Супер тъпо нещо. Това, което правим е, след като колите ви минат през огромна част от така превъзгласилите се тунери и така нататък, след това идват за възстановяване на заводския софтуер, заводската периферия и така нататък. Ако тази кола е трябвало да бъде 195 коня, в тази си концепция най-вероятно тя е щяла да бъде. Ако искаш по-мощна кола, има варианти, които не започват с А, започват с S, започват с RS и така нататък. Така че, общо взето, не се опитвайте да правите от овцата вълк, защото обикновено вълкът изяжда собственика си след това. Какво ще рече изяжда собственика си, след като направите тези подобрения, обикновено почвате да давате значителна сума пари. Тоест, автомобилът ви става проект на инвестиция. Така че, ако не искате да инвестирате от пусто в празно, моя съвет е да не си губите парите за глупости. Така, има сега тук хейтерите ще кажат, че има и супер добри проекти. Да, има. Обикновено те се постигат не в гаражните условия, те се постигат от световни фирми, които са с договори към концерните. Те взимат базовия продукт и на базата на това, което са направили производителите, виждат къде са ресурсите и ги подобряват, като работят съвместно с конкретния производител. Така че, общо взето, това е начина. И тогава проектите са на съвсем различно ниво. Но нямат нищо общо с българските фирми, които взимат торент файлове или някакви руски измислици или пък клонинги на софтуерите, които струват десетки хиляди евро
и почват да правят така наречените чиптунинги и съответно колите ви литват, качват ги на динота, дават ви разпечатки, които когато отидете на истински диностенд, разбирате, че нещата изобщо нямат дори нищо общо, така че общо взето вижте как стават тези неща в белите държави, вижте как стават тези неща в нормални условия, които са направени за това нещо. Отделих твърде много време на този въпрос, така че мисля да преминем към следващия. Така. Така, Георги Георгиев, благодаря за отговора, а за летния сезон с удоволствие ще ви чакам на морето за побира. Жорка, благодаря. Ще се радваме да се видим, но не забира. Това, което най-вероятно ще правим тази година с екипа, е едно турне. Морето, Варна, Бургас и така нататък ще са наши стоп станции, така че ще се видим покрай тези наши събития. Мисията нараства тази година и съответно се надявам да имаме възможността и най-вече времето да отидем в повече градове, да видим механици, които нямат възможност да пътуват, да остават в София и така нататък, да променим и техния мироглед, тяхното разбиране за нещата. Алкохол не консумирам абсолютно никакъв, така че за побира дори няма как да ти правя компания, нито пък екипа. Но пък за добрата стара чаша вода със сигурност и с удоволствие. Така. Така. Иванов Н. Крис, привет. Въпросът ми е следния. На какви градуси е редно да се настроят дюзите при смяна на разпределителния вал 1.9 и помпа дюза? Уеднаквява ли стандарта на всички кодове от 180 градуса или има някой да се регулират на 225? Това дори не искам да го чета. Горещо препоръчвам отново за пореден лайф. Това нещо. Вътре съм отделил супер ново място точно за това. Така. Само да видим конкретната страница и ще мога да съм ти полезен с еднозначен отговор. Много хора и много клиенти са заблудени покрай това, че някой някога е казал, че има различни градуси от това, което завода производител са дали. Ето тук долу се вижда голяма 180-ка, която е единствения верен отговор на въпроса ти. Надявам се, че съм бил полезен. Така. Вендислав. Здравей, Крис. Каква грешка дава на диагностиката, ако колата е за смяна на верига? Става въпрос за Audi A4 B7 3 TDI. Венци, това, което мога да ти кажа е, че за да диагностицираш веригата ти трябват умения, които повечето хора не разполагат с тях и не защото не искат, а защото няма къде да ги научат. Това нещо, което правим, което говорим, е пък
свързано с уъркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Там обсъждаме тези неща, обсъждаме как се диагностицира ремъчното, верижното задвижване, как определяме дали е за смяна и така нататък. Уъркшопът мина, но пък добрата новина е, че тази година отново ще го има. Така че следи това, което правим. Там ще може да се информираш повече за въпросите, които има свързани с диагностиката на верижното задвижване. Така, Кирил Донев. Здравей, Крис. Преди няколко дни имах казус относно А6 2013 година. Всичко е А3 вече. Битурбо. Има силно умъсляне в зоната под главите. Въпросът ми е, това ли е с тече на горния картер? Кирил, няма нищо общо. Битурбо моторите нямат проблем с горния картер. Най-вероятно си имам проблем с някой от проблемните точки при този мотор. Не съм видял колата, не мога да бъда конкретен. Хрумват ми поне 10 неща, от които може да има проблем там. Най-главното нещо е захранването на двете турбини с масло. Или по-точно на турбинния блок. Ако чекнеш нашето стори, днес ще видиш, днес точно сваляхме такъв блок заради сходен проблем. Така че просто трябва по-обстойно внимание, по-обстойна диагностика. Така, Божидар Николов. Здравей, Крис. Привет, Божидар. Поздравление за инициативата. Пожелавам на теб и екипът ЕС успех, енергия и готини клиенти. Благодаря. Искам да попитам за EOS 1.4 TSI 160 коня. Какъв е сервизният интервал за смяна на веригата на двигателя? И още един въпрос, понеже чух да казваш колко е важно оригиналното масло за двигателя, защото съдържа силиконова добавка. Предлагате ли такова за този автомобил? Божидаре, всичко, което производител е направил за твой автомобил, все още се предлага, така че общо взето може да поръча всяка една част, даже и масло. Така че имаме почти винаги налично при нас, няма проблем свързан с тази тема. Веригата на 1.4 обикновено изкарва между 140 и 280 000 км. Зависи как се кара, зависи как се обслужва и така нататък. Това е интервала, който е реален според километрите, които сме засекли в времето и според нашата статистика. Производителите дават различни интервали, съответно няма смисъл да ги коментирам, тъй като практиката е показала различно нещо. Така че, за да дам реален съвет, това са километрите, които може да вземете като ориентир за това, дали трябва да се чекне веригата и така нататък. При този мотор филтъра за картерна вентилация се предава първо, съответно сваля се, той седи в капака на веригата, сваля се капака и оттам вече се вижда и състоянието на веригата. Ако има притеснителни износвания или хлъбавини, верижното задвижване се препоръчва за смяна. Така че, общо взето, това са нещата, които могат да ти бъдат ориентир. Така, Филип Благодарско. Така, Павлин. Здравей, Крис. Моля за съвет. Passat 551 изключва. Съвет. Намери си човек, който знае какво прави. Намери си човек, който може да диагностицира проблема. Това е най-добрият съвет, който мога да си дам към конкретния момент. Най-вероятно
се опитваш да решиш проблема сам, нямаш конкретната техника за това нещо и съответно пък не стигаш до решаване на самия проблем. Така. Пламен. Здравей, Крис. Моя въпрос е дали са читави бензиновите мотори FSI на Golf 5 и на A3 или да се насочи към 1.9 TDI. Двата мотора са почти еднакво читави. Защо? Защото и двата мотора са вече толкова експлоатирани, че читаво при тях е да намериш бройка, която някой се е грижил за нея, бройка, която някой е запасил в читав вид. Така че, общо взето, това е максимумата при старите автомобили. Без значение как първоначално кой е бил по-здравие и така нататък, това вече в напредването на възрастта няма някакви особени значения към ситуацията на автомобилите, които се намират към текущия момент. Така. Владимир, налягането в хидравликата какво трябва да е? Владимир, има различни мейнуели за конкретните модели. Общо взето те се вадят по ВИН номер на автомобила, за да се конкретизира, съответно да ориентира човека, който извършва диагностичните процедури. Така. Пепо. Здравей, Крис. Искам да питам. Passat B6, двойка TDI, 170 коня. Искам да си сменя 6 грама на масената помпа. Трябва ли да прекарам двигателя на белек с инструмента за ангренажа? Не само, че двигателът ти трябва да е на белек, а зацепването на баланшафт модула доста хора го пренебрегват и след това се чудат от къде идва вибрацията. Така че внимавай какво правиш и разполагай с необходимите инструменти. Така. Иванов Н. Човек супер много се чуда откъде е дошъл това Иванов Н. Благодаря много за отговора. Забравих да добавя. Екипа се смее, тук падат зад камерата. Винаги ми е супер интересно, когато видя коментар Иванов Н. Просто не знам, обикновено е първото име и съкрещаване на фамилията. Но пък тук не знам как ти да го въртя. Супер ме кефи. Екипа тук ръкомахат и вече са на земята. Казва следното. Благодаря много за отговора. Забравих да добавя, че изпълнявам с индикаторен часовник без всякакви компромиси. Ело. Така. Божидар Николов. Много благодаря за изчерпателния отговор. Пак заповядай, Божидаре. Иван Велев. Здравей, Крис. Какво мислиш за хибридните турбини? Зависи за какво става въпрос, зависи кой ги е правил и така нататък. Има добри решения, както във всяко нещо, има и не толкова добри решения. Така че, общо взето, разгледайте кои са сериозните производители на тези турбини и ако е направено в България, дали има изобщо смисъл да се взима.
Така че по-скоро съветът ми е да проучвате. Привет, Георги Манчев. Радвам се да те видя. Хубава вечер пожелавам. Така. Добре. Тук някому стана супер смешно. Та. Супер добре. Най-вероятно хибридни турбини, хората си ги кефат, обичат си ги. Така. Силвестър. Крис. Привет, Силвестър. Така. Радослав Тончев. Здравей, Крис. Става въпрос за А6-3 TDI 2009 година. Двигателят има вибрации на 1000 оборота от време на време. Мени оборотите и изпушва бял пушек. Възможно ли да е от дюзи? Няма записани грешки. Напълно е възможно. Тези мотори се слабеха в годините с проблеми с дюзите. Не е нужно да записват грешки, за да има проблем с тях. Така. Аха, ето го. Иванов Н. Дава яснота. Името ми е Найден Иванов, но при смяна на името във Фейсбук, така, тук имаме драма. Най-вероятно съм сложил тик да ми показва първо фамилията. Нищо умишлено, просто остана така. Супер, поне си различен. Опа! Имаме включване от Инголштат. Поздрави, Инголштат! Магдален Стоименов. Поздрави от Инголштат. Имам следния автомобил. Volkswagen Golf 6 GTI DSG 211 Коня 2012 година. Бал Яр. Това значи година на сглобяване или на построяване. Би ли могъл да ми дадеш мнение по колата, по-точно от към двигателя и кутията? Тук отново стигаме до момента в това как е поддържан автомобила, но най-вероятно щом е от там и щом е експлоатиран там и най-вероятно не е в прекалено висок диапазон на километрите, ако се обслужва кутията както трябва, ако се обслужва мотора както трябва, това купе почти няма проблеми. Така че, общо взето, с две ръце съм за този модел. Имаме доста такива поддръжка. Собствениците са им супер доволни. Виждаме ги много рядко. Така че, дори и в висока експлоатация, модела е доста издръжлив. Така. Силвестър. Може ли мнение относно Taurec 2.5 TDI? За мен този мотор още от едно време е пълна боза. Защо боза? Като концепция, първо, че има недостатъчно брой цилиндри, второ, че е помпа дюза, трето, че има характерните проблеми за помпа дюза моторите, четвърто, че самата му конструкция, самото сглобяване на периферията около мотора е достатъчно осложнено, пето, имат си проблеми с изпускателните колектори, шесто, имат си проблеми с инсталациите на моторите и така мога да броя до откат. И нещо, което най-много може би ме притеснява мен лично и притеснява клиентите, които имаме в сервиза с такъв тип мотори, т.е. те останаха вече няколко,
тъй като отдавна не ги поддържаме при нас, е изключително малкия мотор за това купе. Тоест, какво ще рече малкият мотор? Когато се качите на 2,5 и се качите съответно на 3000 кубика, усещате разлика, която създава усещането за напълно различен автомобил. Така че, общо взето, това е нещо, което мога да кажа като мнение за конкретния мотор. Конкретния мотор в Multivan също има немалко проблеми, но пък е достатъчно силен, за да дърпа купето. Така че, общо взето, и си имат и предимства, имат си и недостатъци. Но ако трябва да се избира между тройка TDI, бих избрал тройката, защото най-малкото е с по-модерна горивна система, най-малкото е с по-модерни агрегати по периферията и така нататък. Така че, общо взето, това, което бих посъветвал, е тройка TDI в същите години. Добре. Така. Да видим да не сме пропуснали някои. Добре. Тази вечер явно успях да отговоря на всички въпроси. Това не може да бъде. С екипа сме... добре, не съм успял. Здравей, Крис! Би ли споменал каква кола караш? Да, разбира се. Предния път казах. Карам супер обикновена кола. Супер много хора не ми вярват, че това е моята кола, че това е ми личната кола. Аз карам Volkswagen Lupo 3L модел. Концепция за иновация в годините. Общо взето не е нищо претенциозно и ми отговаря на конкретните нужди, които имам към момента. Ако ми трябва нещо, което е по-различен клас, винаги има кой да ми услужи, така че за сега това ми върши работа. Много хора пренепрегват нуждите, които имат към момента и взимат автомобили, които по една или друга причина обществото и хората около тях налагат да притежават или пък социалният им статус налага да притежават, без изобщо да имат нужда от тези автомобили. Имаме супер много такива клиенти, които казват: аз тази кола я карам не от нужда, а от кеф. Така че, общо взето, винаги е добре да видите първо какви са вашите нужди за превозно средство, след това да купувате превозно средство, което, само да кажа за всички хора, които не си дават сметка, колата е пасив, т.е. колата е нещо, което изважда пари от джоба ви. И колкото повече не си давате сметка, че вашия автомобил е пасив, той толкова повече тихомълком изважда пари от вашите джобове. Нека си припомним, приятели, има два вида неща, които може да си купите. Едните са пасив, другите са актив. Тоест, нещата, които взимат пари от джоба ви, и нещата, които ви носят пари. Когато погледнем инвентара на един обикновен потребител в България,
Нещо, което установяваме, че той има повече пасиви, отколкото активи. Така че, общо взето, после почват въпросите като това, защо аз нямам достатъчно пари, защо не мога да натрупам спестявания, защо не мога да правя инвестиции и така нататък. Това са неща, които когато сте пълни с активи, няма възможност да отделите пари на страна. Това са неща, които за съжаление научим в училище, учим пълни идиотщини, учим как да намираме, дори до ден днешен си спомням урока за тангенс и котангенс, неща, които най-вероятно никога няма да използваме, но пък не ни учат като неща, като как да пием правилно вода, как да дишаме правилно, не ни учат за нашите спестявания, инвестиции, не ни учат за това как да, кои неща, които употребляваме са пасиви, кои са активи, кои работят за нас, кои извадят от нашия джоб и така нататък. След това хората идва един друг етап след училището, в който повечето хора могат да сметнат тангенс и котангенс или пък не могат. Ако не са слушали в училище достатъчно госпожата си, те не могат да сметнат, но пък не могат и да разберат кои неща са пасиви, кои са активи. И съответно хората се затрупват с пасиви и после чудат защо аджаба не могат да спестяват, не могат съответно да върват нагоре. Добре, надявам се, че отговора е бил достатъчно изчерпателен. Така, мога да говоря всъщност много на този въпрос, просто в момента предаването е свързано по-скоро с автомобилите. И лайфовете, които правя в останалите дни от седмицата, идеята е да се насочат към такива теми. Така че следете нещата, които правим, задавайте въпросите, които са ми интересни. Ще се радвам да отговоря на темите, които съм компетентен. Така. Да видим на какво не съм отговорил. Така, Крис, още един въпрос. А5. 2013 година, тройка дизел, 245 кони и файтон тройка, дизел 245 кони, еднакви ли са двигателите? Поздрави! Не, конкретно не са. Така. Може ли мнение относно А5 240 коня? Да, може. Ако ти предстои да я купуваш, да влезеш в притежание на този модел, задължително ти препоръчвам преди това да намериш сервиз, на който имаш доверие, сервиз, на който вярваш, сервиз, който е адекватен спрямо този автомобил и знае как може да види всички подводни камъни, които има, защото тези автомобили са доста експлоатирани към ден днешен, доста харесвани от потребителите, съответно няколко пъти вече са им връщани километрите, няколко пъти са попадали в различни собственици и не всички са се грижили еднакво добре за нея. Така че, общо взето, ако ти предстои покупка, огледай си и виж кой е този сервиз, който наистина знае кои са подводните камъни, и преди да купиш конкретния екземпляр, който си харесал, той ще седне и в откровен разговор ще ти каже: човек, за напред те очакват еди какви си разходи по конкретния автомобил,
оттам вече ти ще можеш да си направиш сметка, дали конкретният екземпляр е твой екземпляр, дали да продължиш с търсенето, дали можеш да се впуснеш в тази инвестиция, да си пресметнеш времето, което ще си без нови автомобил, който така или иначе залагаш на него, инвестираш в него и така нататък, и съответно да можеш да дръпнеш чертата, черта, която много хора дърпат след като са си закупили автомобила, след като той уж е бил перфектен според сервиза или пък са го купили на своя глава. Така че, общо взето, това са моите препоръки. Така. Станислав Атанасов. Супер сте, целият екип. Успех и до другия понеделник. Благодаря. От мен и от екипа. Ла, чао. Подкрепям твоето мнение, че трябва да купуваме кола, която да отговаря на нуждите ни. Благодаря. Така. Георги. Радвам се, че ще идвате към морето. Ще се видим. Нямаме търпение, Жорка. Така. Така. Магдален. Дано не е спам, но също имам и още един автомобил, който изпратих за България. А3 2004 година. Така, двойката е 140 коня. Има едно тракане, като отпуснеш по-рязко съединителя. Не искам да изглеждам като професор, но си мисля, че са повдигачи. Благодаря. Магдален, това, което мога да ти дам като съвет е, без да съм виждал автомобила, ако имате съмнения за механични части, които са вътре в мотора, най-лесното диагностициране, което може да приложите, е да премерите какво се случва с налягането на маслото. Оттам вече ще имате отправна точка, на която да стъпите и да вървите нагоре. Така че налягането е нещо, което в различни точки може да определи проблема и съответно да даде конкретни насоки за действието. Дано съм бил полезен. Така. Лачо. Добре, надявам се, че го чета правилно. Благодаря за изчерпателния отговор. Думите ти съм ги чел в една книга и също поддържам тази теза. Да, това, което казвам и всеки един, който казва, измислено преди хиляди години, приятели. Така че, общо взето, никой не открива топлата вода. Супер забавно ми е, когато видя в коментарите под учебници или така нататък, че съм взел нещо, което някой друг е измислил, че плагиатствам, че с екипа сме измамници, че се опитваме да продаваме на хората топла вода, като тя тече от крана в къщи. Пак казвам, нищо не съм измислил аз, нищо не е измислил съседът ви, другарчето, с което сядате на вечера и си говорите, нищо не е измислил вашия приятел, нищо не е измислил човек, който говори по телевизията и така нататък. Общо взето това, което казваме всички, което правим всички, е измислено преди хиляди години. Общо взето това са го правили хората преди нас на тази земя, това са го правили много по-мъдри за времето си хора от нас. Така че това, което правим ние, е да казваме на хората, че има онзи кран за топлата вода в тяхното жилище и чрез завъртане ще потече оттам топла вода.
Защото повечето хора знаят, че има възможност за теч на тази топла вода, знаят, че я имат в дома, но не използват топлата вода. Защото едно е да знаем нещо, друго е да го правим. Така че аз съм просто това малко елементче, което подсказва, че може да използвате ресурса, в случая топлата вода. Така че супер, много се смееме, се радваме винаги, когато видиме коментар, че сме откраднали нещо от някъде, че плагиатстваме и така нататък. Напротив, може би всички останали коментари са излишни. Просто доста време инвестирам в себе си, доста време инвестирам в четенето и така нататък. Оттам вече пък мога да... Да, думите са излишни. Така. Някой друг хубав въпрос. Владимир Иванов. Нямам представа защо от Порше Центрум Дортмунд са решили да презаредят климатичната система под дяволите. Супер! Порше Центрум Дортмунд е едно от местата, на които съм бил, на които съм изкарал доста големи практически курсове и доста от знанията си за Порше съм срещнал там. Колегите са супер готини, най-вероятно са имали някакви насоки и са предприели действия. Към тяхните действия винаги се издава протокол, винаги се записва в сервизната история на автомобила, защо са направени конкретните действия. Така че, общо взето, това, което мога да дам като препоръка, е просто чекнете какво се е случило и какви препоръки са дали, защото клиента може да е бил човека, който е казал: въпреки това, искам да ми напълните климатичната система. Както става доста често. Така. Цецо, здравей, Крис, на Audi A4 B5 2.4. Защо играят оборотите? Цецо, защо играят оборотите? Така. Лачо, точно заради това, което обясни, те попитах. Супер, благодаря. Радвам се, че съм бил полезен. Така. Найден, може ли мнение за Mitsubishi Pajero 3.2 DI с автоматична скорост на кутия? Може, но не от мен, защото не съм компетентен на теми, които не включват ВАК концерна. Така че за всичко различно, най-вероятно трябва да намериш, да попиташ компетентен за целта човек. Така. Така. Здравей, Крис, един въпрос. 2016 година Volkswagen двигател CWUA. Това лято, като бях попитал за интервал за смяна на гренажното задвижване, вие ми казахте 180 000, но за съжаление не издържа на лозища на 130 000 да го сменям тук в UK. Даже ги сменят по-рано, по-на 120 000 км. Това, което мога да ти дам като обратна връзка, е, че когато задаваш въпрос към някого,
по-скоро го конкретизирай. Кажи, аз управлявам превозното си средство в държава различна от България или пък държава различна от Германия и така нататък. Защото за различните държави, за различните неща, които са типизирани под общото наименование консуматив и в различните условия те имат различен пробег на използване, най-малкото. Общо взето 180 000 км е интервала, който покрива нашата държава. Съответно пък преди това се взима в предвид, че ние учим нашите клиенти на всеки 6 месеца и това е правилното нещо, което би трябвало навсякъде да се случва. На всеки 6 месеца да виждаме нашите клиенти, да виждаме техните автомобили. Когато има нещо миниатюрно, да се описва, да се отстранява и така нататък, за да не стават големи проблеми и оттам вече да се вкарват клиентите в големи разходи и така нататък. Или пък да малките проблеми да водят след себе си по-големи такива. Така че, общо взето, както се ходи на лекар, на заболекар, на всеки 6 месеца за контролен преглед, така и с вашите автомобили се посещава вашия доверен сервис. Прави се този контролен преглед, който няма нищо общо с техническия преглед на автомобила и съответно се препоръчват някакви неща или пък просто се виждаме, усмихваме ви се и продължавате безпроблемно. Така че общо взето 6, напред си го като закон, сложете си го като една аларма в всеки смартфон вече има календар. Вижте горе-долу коя колата ви е била за последно в сервис и след 6 месеца букнете датата този смартфон да ви напомни, че колата ви скоро има нужда от преглед. Така и вие ще сте спокоен и сервиза, който поддържа вашия автомобил. Така че това е моят съвет. Ники, благодаря за отговорите. Бъдете здрави. Благодаря, Ники. Бъди здрав и ти. Така. Силвестър, здравей отново. Може ли още едно мнение относно A4B6 1.9? Теди. Силвестър. Автомобили, които първо са доста харесвани, които вече са много използвани, които вече са ровени от супер много сервизи, майстори и така нататък, хора, автомобили, които са сменили супер много собственици вече, трудно се намират читави екземпляри и поддържани, така че общо взето, внимавай какво взимаш. Така. Цецо, здравей, Крис. Може ли мнение за Audi B5 2.4? Не може. Не мога да ти дам мнение за този мотор. Много отдавна B5 не е в листа ни с поддържани автомобили, така че доста отдавна съм загубил поглед над този мотор, защото ако преди 5 години тези мотори са имали едни проблеми, с времето, с всяка една изминала година на автомобила, той се здобива с нови проблеми, като 90% от проблемите смея да твърда, че са от хора, които не знаят да работят по тях. Това е огромен процент от работата, която имаме в сервиза, така че общо взето с всяка година все повече са хората, които
пипат по автомобилите, все повече са новите проблеми, които изкачат. Така. Така. Заят. Надявам се, че чета правилно името. Ахмед. Защо в UK като оригинално масло продават Quantum 5 на 30 LL, а не Volkswagen Original? Най-вероятно си попаднал на някакво дилърство, което дистрибутира някакъв друг тип масло, освен оригиналното. Поискай си просто оригиналното и няма причина да ти сложа друго. Така. Така, Методи Янков. Двойка TDI 140 и 180 коня, за какво да внимаваме при покупката на такъв автомобил, двигател? Методи, това за което трябва да внимаваш е сервиза, който преглежда автомобила при покупка. Оттам ще спестиш всички тези притеснения, които имаш към конкретния момент. Така. Благодаря за отговора. Моля, пак заповядай. Така, Николай. Привет. Малко странен проблем с трудно обяснение, и с който за първи път се срещаме. Passat 5.5.1.9 TDI при движение с по-ниска скорост, волана почва да се върти сам наляво и надясно в порядъка на 1-2 см и двете посоки се разтриса. Дано не си ме разбрал. Дано съм те разбрал по-скоро. Защото ако не съм те разбрал, трябва да ти пропусна въпроса. Моят съвет, който може да видите, е да си видите хидравличната помпа. И това какво налягане създава тя. Да видите дали някой не е премахнал клапана, който се намира в единия маркуч на съответно на хидравличната система, на хидравликата и така нататък. Чекнете какво се случва с управлението. Оттам вече ще видите къде е проблема. За да се завърти конкретно нещо, което трябва да е стационарно, има нещо, което да го завърта. В случая най-вероятно е налягането. Така, Винсент. Audi A6, тройка TDI 2015. Проблема е видим. Теч няма, а често се доливат 3-400 грам. Какво доливате? Масло, антифриз, адбу, гориво, на колко километра, за какво става въпрос? Дали видимо? А видимото за един е невидимо за друг. Така че доста често идват при нас клиенти, които казват: нас ни гледаха автомобила и няма течове, обаче ние доливаме. И дигаме автомобила и се оказва, че има течове, просто хората не знаят къде да гледат. Така, антифриз долива. На 5-6 хиляди километра 300 грама антифриз. Тези мотори си имат проблем с гарнитурите на главите. Ако няма видим теч, надува се, има специален метод, специални инструменти, надува се и се чеква дали има проблем с гарнитурите. Доста често това нещо е описано в технически бюлетини, по кодове на мотори и така нататък. Там на там вече се знае как да се процедира. Отново достигаме до това, че трябва да имате сигурен партньор, на който да разчитате в диагностиката на проблема. Така.
Цецо, благодаря, Крис, и все пак да си кажеш на какво да обръщаме внимание при V-образните. Цецо, опитва се да ми зададеш въпроса по 5 различни начина и аз по 5 различни начина ти казвам, че няма как да съм ти полезен. За V-образните мотори може да говорим до други ден. От V-образен мотор до V-образен мотор има супер много разлики. Диагностиката, която се опитваш да усвоиш, няма как да е адекватна в такъв тип формат разговори и така нататък. Мнението, което искаш от мен, няма как да е адекватно спрямо това, което те интересува в този формат, така че общо взето в конкретния момент не мога да ти бъда полезен. Така. Иван, Крис, какво мисли за подмяната на двумасов маховик с едномасов? Трязва ли се така на основните лагери на коляно и вал? Ако автомобилът ти не е предвиден за апгрейд към силов тунинг, това нещо е най-голямата глупост, която може да направиш с автомобила си. Така че, ако не ти си дадат пари за двумасов маховик, по-добре си продай колата. Ти или тя не е за теб. Така. Николай Шаматов. Благодаря за отговора. Живи и здрави бъдете. Май отново. Добре. Цецо. Благодаря много, Крис. Поздрави на теб и на екипа ти. Моля да бъда така, добре. Извинен. Няма за какво да се извиняваш, Цецо. Разбирам защо задаваш конкретните въпроси. Това е темата, която те интересува към момента. Просто аз към този момент не мога да съм ти полезен по нея. За разлика от повечето хора, които биха ти разтегляли лукуми по въпросната тема и така нататък, и аз мога да ти говоря неща, които са супер устарели като практики, концепции и така нататък, защото ние сме преминали през тези автомобили. Аз мога да ти кажа за проблемите, за нещата, които не съм се докосвал минимум от 4-5 години на тях, нямам апдейт към момента, т.е. все едно да ти говоря за спорт, без да съм тренирал от 4-5 години, или да ти говоря за здравословно хранене, като съм се хранил здравословно преди 8-9-10 години и дори съм забравил какво значи и как изглежда, как мерише здравословното хранене, и се опитвам да ти го опиша в някакви думи, да ти кажа готви си тия рецепти, прави това и това и това. Преди 10 години обаче разбирането за здравословно хранене на хората е било едно. Във времето разбиранията и така нататък са се апгрейднали, съответно пък малките неща, които са били несъвършенства към този момент, са се досъвършенствали, и съответно към ден днешен информацията е в пъти по-различна. Така че общо взето, за разлика от всички, които биха ти разтегляли лукуми, аз предпочитам да кажа, че не съм компетентен към конкретния момент за по-старите автомобили, съответно пък за това и те не са в листата ни с поддържани модели. Да обобщя, че когато един автомобил излезне от нашата листа с поддържани модели, ние преустановяваме поддръжката на инструменти, софтуер, обновяване на знания, обновяване на казуси, проблеми и така нататък, и освобождаваме местото за новите платформи, актуалните проблеми, актуалните коли, които клиентите
сменят, харесват и така нататък. Съответно пък за колите, които са на това време. За разлика от повечето хора, които се опитват да учат технологии, които са на 30, 40 и кусор години, опитват се, има някакви хора, деца си още в ремонта на карбуратори и така нататък. За мен технологии, които се изваждат от производство, са напълно, напълно безмислени за инвестиране като знания, като инструменти, като ноу-хау и така нататък. Самия факт, че производителът изважда дадена технология от своя производствен процес, може да ви говори достатъчно много, че в плана ви за поддръжка на конкретните автомобили, носещи тези системи, трябва да бъде заложен срок, който е не повече от 3 години до излизането на конкретния модел, конкретните системи и така нататък. Повечето хора не могат да си направят тази кратка сметка и това са нещата, които всъщност ги връщат постоянно, т.е. да хванеме, че имаме един човек, който иска да върви напред, обаче прави технологии, които вече са излезли много отдавна от производство и това, което се получава човека, който върви напред, се получава буквално ластик ефект. Тайм! И се връща на мястото, което не се развива, което дава крачка назад с всеки един модел, който е поел, с всеки един модел, който не влиза в неговата специфика. Оставете тази работа за хората, които имат още съвсем малко път в професията механик, монтьор, сервиз и така нататък в България. Ако искате да вървите напред, достатъчно конкретно, ясно завода, производител на всяка една марка, казва, иновацията е на там. И всички, които имат ушите да го чуят, очите да го видят, могат да тръгнат по тази пътека. Всички, обаче, които нямат, си остават на този площад, площада на миналото. Площада, който непрекъснато създава ластик ефекта. Когато някой от площада тръгне по този път на иновацията, ластик ефекта го връща обратно на площада. Няма лошо да си човека, който е на площада. Какво обаче се получава, когато си там, сред хората, които са на същия този площад? Докато единици са тръгнали по пътя на развитието и върват и си помагат да върват напред, всички хора, които са на площада, стават една конкуренция. Конкуренция, която всеки се опитва да е по-добър от другия. Всеки се опитва да дава по-добри цени, да смалява маржа. Накрая на центъра на площада, колкото и грубо да звучи, е пълно с трупове или по-скоро труповете на бизнеса. Бизнеса, който пазара така е направен, че хората, които са на площада и не са достатъчно добри за там, те обикновено отпадат. Така е в природата. Замислете се, когато отидете в гората, виждаме едни дървета, които са паднали и на тяхно място или много близко до тях растат нови дървета. Така че, общо взето, за да не се връща назад, за да не сте жертва на ластик ефекта, помежду другото, тези теми и още много теми
засягаме в уркшопите, които правим. Не случайно уркшопите са разделени на две части. Първата част е бизнес частта. В първата част работим с майндсета на човека, на механика, на собственика на бизнеса, на приемчика и така нататък. Защото, приятели, нека сме честни със себе си, ако не с другите, доста хора се опитват да правят някакви неща, които да ги развиват и така нататък, без да са погледнали към самия себе си, без да са погледнали навътре към себе си. Те се опитват да променят света, без да имат психологическата нагласа за това нещо, без да са си оправили кревата, както каза един много добър наш приятел. Повечето хора се опитват да оправят света, без да са си оправили кревата. Така че не случайно в първата част работиме по психиката на първо на човека, съответно да гради нагоре в това ниво, в личностното си ниво, в личностните си умения, знания и така нататък. След това преминаваме към техническата част в втора част на уркшопите, в която се говори за всичките тези железа, които всеки дневно се диагностицират, оправят и така нататък. Тогава вече трупаме ефективност в сферата с ремонта, поддръжката, диагностиката и така нататък. Горещи препоръчвам, ако все още не си чекнал линка горе, чекни го, виж каквото очаква там, ще се видим на живо и ще може да зададе своите въпроси, казусите, които те мъчат, да ги обсъдиме с още хора. Плюс това пък, след приключване на тези събития, всеки един влиза в нашата затворена Facebook група, Facebook групата, която всеки има до всеки достъп, там се споделят казуси, имате достъп и до нас, до екипа и така нататък. Отговаря се на различни въпроси, търсим заедно решение и съответно пък, когато достигнем, публикуват се резултати, за да може те да са полезни на всички други и когато един се сблъскал с даден казус, е много лесно всеки друг след това, когато се сблъска с него, просто да знае и вече да си е дигнал нивото на компетентност, на знание с неща, които иначе няма къде да види. Това са нещата, които мога да кажа по темата. Дори, може би, се отплеснах. Добре, Кирил Личев казва: отговора за маховика ми хареса. Реално си е така. Така, Радослав. Както и въпроса с гаранциите. Гледам, правите основно нови возила, съответно скъпи ремонти. При евентуален проблем, до каква степен се поема от сервиза и каква от клиента? Защото за мен е доста сериозен проблем с качеството на частите. Дори било то представени за оригинални по БГ доставчиците. Радо, веднага ти казвам, благодаря за въпроса, веднага ти казвам за гаранцията на частите. Не знам дали си разбрал, ние сме единственият доставчик в България на оригинални части, които даваме условия, които няма как да намерите никъде другаде. Как постигаме тези условия и какви са те, ще ти разкажа в следващите няколко думи и ще се постаря да съм максимално детайлен, за да може ти и всички останали хора да ме разберете. Ние имаме директен договор с Volkswagen Германия и това нещо ни дава преференциални права и съответно ни отваря много врати, които ние не затваряме към потребителите. Тоест, какво значи това? Ние предпочитаме да даваме супер много стойност на потребителя, а не да консумираме постоянно неговия паричен поток, както правят повечето фирми доставчици в България. Ние това, което сме направили, имаме ежедневни доставки от Германия, от Волсбург,
по-конкретно и от всички периферни складове в Германия. Тоест, ако нещо го няма в централен склад, който е Волсбург, доста периферни складове в Германия разполагат с наличностите. Така, чрез организиран транспорт, всеки ден ние имаме доставки на оригиналните части. Когато някой си поръча оригинални части от нас, те стигат до него. Първо, с 2 години пълна истинска гаранция във всеки един момент, ако има проблем с тази част, дори без да си пазите документите, което е абсурдно от всичките други фирми, така са направени условията, че да са в ущърп на потребителите, без да си пазите документите, без каквото и да е, просто идвате с частта, казвате има проблем в нея или пък идвате с колата и така нататък, казва се има проблем в дадената част. Ако наистина проблема е в конкретната част, просто се чупва системата, вижда се кога е взета частта. Ако е в гаранционния си период, просто се вади сумата, възстановява се и проблема приключва. Ако въпросната част е причинила някакъв проблем по периферията около нея или пък в конкретен агрегат, цялата сума за ремонта на това нещо се поема от нас. Целият труд за това нещо се поема от нас. Другото нещо, което сме дали като предимство пред абсолютно всичко, което се предлага на българския пазар, е може да поръчате колкото искате оригинални части от нас, алтернативни не, защото не предлагаме, не вярваме в тях и така нататък. Може да поръчате каквото искате количество оригинални части от нас, да го монтирате във вашия автомобил, без значение къде, без значение в коя работилница, без значение в кой сервиз, без значение в кой гараж. Може да го монтирате и в 3-месечен срок да употребявате конкретните части. След това, ако не останете доволни, може просто да ги демонтирате от автомобила и да ни ги върнете. След това, без да ви питаме защо, просто ще ви върнем парите. И тук някой си казва, тези ще фалират. Това, приятели, е невъзможно, тъй като толкова много вярваме в качеството на оригиналните части, толкова много вярваме в нашия партньор, който в случая е Volkswagen в Германия, че за 4 години назад, откакто интензивно работим с тези части, нямат общо с българския пазар, почти нямаме рекламации. Единствените рекламации са 2 амортисьора и 1 помпа за допълнително охлаждане на автомобила. Това са нещата, които сме рекламирали във времето. Опитва се да ми падне батерията. Това са нещата, които сме рекламирали към Volkswagen във времето и съответно сме върнали към тях. Така че на базата на това нещо ние даваме тези условия. Ако тази гаранция не ти стига, може да потърсиш алтернативни решения. Само да дочита въпроса ти. Така. Екипа маха, няма как да ми даде зарядно, и мощно 20%. Обещах, че лайфа от тази вечер ще е 2 часа. След 2 минути стават точно 2 часа, така че ще се постарая да отговоря на въпросите ви и приключваме. Така. Как стои въпроса с гаранционните? Така, гледам, правите основно нови дървозила, скъпи ремонти. Така, ако питаш за гаранционните автомобили, това, което се случва при нас, е едно нещо, което доста потребители се отказват от гаранцията си или пък имат гаранция към друг пазар. Когато имат автомобилите гаранция към друг пазар, е много лесно да се прехвърли гаранцията към
съответно сервиз, който е партньорски на конкретния бранд за конкретната държава. Това става по заявка на самия собственик на автомобила. Така гаранцията продължава да тече и ако има нещо, тя може да бъде изпълнена във всеки един момент на съответния пазар. Общо взето, за това правим толкова нови возила. Огромен и все по-огромен става процента от хора, които се отказват от гаранцията си. Така че за това виждате коли, които са на по няколко месеца при нас. Благодаря за този въпрос. Надявам се, че съм бил достатъчно конкретен. Крис, поддържате ли електрическите автомобили? Имаме техническите обучения с екипа, но все още не. Така. Не мисля, че има и хора, освен официалните представителства, които все още се занимават обстойно с тях. Не да сменят крушка на Тесла, както имахме пример скоро. Така. Така, Ангел пита, здравей Крис, знаеш ли какво чука или звънти в годините, когато казвахме чука ми аванса пред варението на запалването, откъде точно излизаше този звук? От... Дори не съм сигурен, че искам да конкретизирам този въпрос, но пък ще кажа, че нещо... Много близко се случва с момента, когато при дизеловите автомобили, Common Rail системите, имаме прецакана, повредена дюза или елемент в горивната система. Сам си отговори на този въпрос. Какво се случва, когато има повече гориво, по-малко въздух или обратното. Така. Добре, Добромир. Последен въпрос за тази вечер на Добромир. Здрасти, имам вибрации в купето. В сервиза ми казаха, че е възможно проблема да идва от вътрешни карета. Има ли вероятност да е така наистина? А64F. Вероятности много, конкретики малко. Когато някой има съмнение в нещо, вижда в какъв диапазон се получават проблемите и съответно препоръчва и се предприемат действия. Когато ми задаваш такъв въпрос в този формат, аз няма как да съм ти полезен, тъй като дори не съм виждал твоя автомобил. Не знам как е поддържан, не знам сервиза, който се грижи за него, не знам компетенциите на хората, които са го поддържали преди това и така нататък. Така. Радослав, благодаря за изчерпателния отговор, а скоро време може да се свържа с вас за цени и условия. Лека вечер. Напълно на разположение сме. Скоро пускаме една иновация, която ще обърне буквално пазара на части в България. Говоря за оригинални части, така че в момента го подготвяме съвместно с големия концерн, така че скоро ще е факт и на пазара и идва края на всички, които се опитват да бутат качеството, да бутат цената, доверието в потребителите и така нататък. Буквално всичко това ще залезе. Така че супер много се кефим с екипа, с нетърпение очакваме този момент,
ще дадем супер много стойност за крайния потребител, така че общо взето надявам се, че до няколко седмици ще имаме конкретни неща и ще започнем да ги оповестяваме публично. Благодаря за въпроса, благодаря за подкрепата на всички. Така, Георги Манчев, това вече е новина. Добре, супер, радвам се, че такъв ентусиазъм. Станислав Атанасов, браво! Благодаря за подкрепата. Това чакаме всички. Петър Петров. Супер, супер се радвам, че наистина има такава обратна връзка. Ние, приятели, както виждате, правим всичко за потребителя. Това, което е наша цел, нашата мисия е вие като крайен потребител, като човек, който не с малък труд си вади парите, прехраната и така нататък, да не бъде лъган в крайните покупки, сметки и така нататък. Типично българските номера, които мен лично супер много ме дразнат, защото вместо да давате парите на хора, които се опитват с минимални усилия да трупат изключително големи капитали и така нататък, вие тези пари може на годишна база да ги използвате, дали да заведете детето си някъде с жена си, дали да подарите нещо на вашата прекрасна съпруга, дали да сте онзи човек, който да си угоди просто на себе си и да си купите нещо, което от супер много време отлагате, дали да използвате парите си просто за спестявания. Спестявания, които отлагате и тази година, и следващата година, и по-следващата. Защо? Защото има хора, които се опитват да правят нещата така, че да не ви остават друг избор и съответно пък вашето доверие да намалява в нещата, да търсите други варианти, тези варианти също да не са достатъчно добри и те също да изяждат вашите доходи, средства, време, което е ресурс, който не може да си купите, да спестите и така нататък. Така че, общо взето, нашата основна идея е с нещата, които предлагаме, просто да може вие да сте дори с една точка по-добре от вчера, от онзи ден, когато някой друг е предлагал тези неща. Не винаги успяваме да предлагаме най-доброто, но пък всеки един ден се опитваме да го направим за вас. Постоянно измисляме нови неща, постоянно говориме с различни партньори, за да може да подобриме условията, които са на този пазар. И не само да се опитваме да подобриме условията за работа в съответно в бранша, в сервизите и така нататък, да се опитваме да дигаме хората, които работят в бранша, опитваме се да сме в услуга и на крайния потребител, който без него няма да съществува и този бранш. И противно на разбирането на всички други, които се опитват да налагат една тенденция, която е те крайните потребители нямат избора, ако не си купат от мен, си купат от съседчето по магазин и утре като не са доволни от него, ще дойдат пак при мен и така нататък. Това нещо е концепция, която е работила преди 10 години, преди 5 години, работила е до днес, но няма да работи дълго. Така че, общо взето, това е нещо, върху което работим в момента. Благодаря на всички, че ни подкрепяте. Така, ще скрона нагоре, само да видя
коментарите, за да мога да прочита всеки един и да не пропусна някой. Така. Цецо Радоев, гордем се с вас. Благодаря, Цецо. Така, адмирации. Поздравления, казва Йордан. В очакване сме. Иван, браво, Крис. Божидар, адмирации. Ангел, с теб лягаме, с теб ставаме. Крис, успех. Благодаря, машина. Радвам се, че сме полезни. Едмонд, поздрави, супер сте. Стоян, лека вечер, Крис. Благодаря ви, приятели. Благодаря, че споделихме и тази понеделник вечер с вас. Благодаря, че ни подкрепихте и в това начинание. Благодаря, че отделяте тези няколко часа да сме заедно. Благодаря за супер стойностните въпроси. Това нещо нямаше как да е реалност без вас. Нямаше как да са реалност всички тези неща, които правим. Иван казва успех. Благодаря, Ванка. Очаквам всички следващия понеделник точно 20 часа. Питай Крис, епизод 4. Поканете повече хора, поканете хората, които се кефат също на автомобилите от два групата. Поканете онези хора, които ще направят формата още по-интересен. Не си успестявайте, за да може да дигаме, този формат и съответно той да съществува по-дълго. Не като Гала, не като Слави Трифонов, но поне да просъществува няколко години. Така че да може да сме полезни на супер много хора. Следващото нещо и последно, което напомням, чекнете YouTube канала ни Das Auto Service. Харесайте го, там ще има супер много стойност, която също подготвяме в момента. Стойност, която няма как да срещнете в форумите, в интернет пространството и така нататък. Така че горещо го препоръчвам на всеки един, който иска дали от любителска гледна точка, дали от потребителска гледна точка, дали от зор да научи нещо. Така че, ако имаш такива интереси, Das Auto Service, чек в YouTube. Скоро всички формати ще ги прехвърлим там. Така, археологически парк Раднево, лека вечер. Така, Ивайло ще има ли епизод 4? Иво, изобщо не искам да ти чувам въпроса. Разбира се, че ще има следващия понеделник, 20 часа. Отново ще бъдем заедно. През останалото време пък ще правя кратки включвания, в които ще разсъждаваме на различни теми заедно. Там няма да говорим за автомобилите, по-скоро ще говорим за нещата от живота. Така че, общо взето, чеквайте, следете, каквото ви е интересно, коментирайте. Няма да отговарям на въпроси, свързани с автомобилите, защото тях ги запазваме за формата Питай Крис. Благодаря за вниманието и интереса още един път, приятели, и до нови срещи!